към темата в тази част на предаването. Повече от 700 гости от 4 континента се очаква да събере международната конференция SERPConf 2024, организирана от SERPACT. Едно от най-разпознаваемите събития за SEO общността в България ще се проведе на 18 и 19 април в НДК и ще събере на едно място експерти и топ лектори от водещи компании като Google, Ahrefs, Digital Olympus, GrowthSkills и други. И тази година зад конференцията застават както Софийския университет Свети Климент Охридски, Българската e-commerce асоциация, БСК и Европейската e-commerce асоциация, така и дигитални партньори и локални партньори от България, Полша, Румъния, Чехия, Турция и Гърция. Никола Минков, съосновател и главен изпълнителен директор на SERPACT, е в студиото при нас, за да ни разкаже повече за конференцията, за споделянето на опит в SEO общността и за водещите тенденции в дигиталния маркетинг. Здравейте и добре дошли! Здравейте, благодаря за поканата. Какво да очакваме от тази годишното издание на SERPConf? Както всяка година, ние разчитаме най-много на съдържанието. Това, което всеки гост ще научи и ще се пребере дали в офиса, дали в къщи, ще го приложи практически. Разликата спрямо минали години е, че тази година го правим международно и два дни, като освен SEO, което засягаме в първия ден, добавяме и във втория ден така актуалните теми за AI, за електронна търговия, за социални мрежи. И това са теми, които засягат целият дигитален бранш и имаме така честа да привлечем доста знаещи лектори, които могат действително да помогнат на аудиторията, тя да направи следващите стъпки и да планира добре следващите си действия според техния бизнес. Две имена, които искам също така да спомена, освен анонса, който ти сподели, е, че ще идва Уижнан Тьонген, който е председател на Европейската e-commerce асоциация, човек, който е написал бестселъра в електронната търговия «Бъдещето на e-commerce». И съответно той ще бъде с ключова лекция още на втория ден в откриването. Също така имаме и екс-маркетинг директор на Nike от щатите, който идва. И в края на втория ден пък е самия Гари Айлиш от Google, който съответно участва за всяко нещо, което се променя в Google, като серп резултати, резултатите в търсачките, както и за това, че какво се случва с Gemini, нали, алтернативата на ChatGPT. Какво е значението на споделянето на опит между участниците в общността на дигиталния маркетинг и на електронната търговия? Това е изключително важно и мисля, че нетворкинга е едно от местата, които освен лекциите, където ние се стараем да ги правим освен две лекции, да има и така динамична част, където публиката да има интеракция с самите лектори, така наречените Q&A панели, въпроси и отговори, около 30 минути за всеки блок от теми. Има и нетворкинг, който още в първия ден сме отделили над 2 часа и половина, където хората не само по интереси в индустрията и дори по други техни интереси да могат да обменят опит. Така че това е изключително важно, обмяната на опит. Стана въпрос за правилата на Google, които, честно казано, доста често, поне от моя гледна точка, се променят. Предполагам, че и вие го изпитвате на гърба си в бизнеса всяка година. Кои са най-новите правила, с които SEO експертите трябва да се съобразяват? Буквално преди 2 седмици Google анонсираха, може би, най-големия си апдейт. Core Update се нарича, или това е промяна в алгоритъм, по който Google оценява различни типове сайтове, според геолокации и така нататък, за последните 10 години. Това е най-сериозната промяна. Тя касае три основни критерия. Първият е свързан с това за редиректване на стари домейни, изтекли домейни, които се закупуват и се пренасочват към домейна на даден бизнес. Там не мога да дам точна оценка колко наказани сайта има до момента, но над 1 милион сайта в момента официално са наказани. Даже се говори за по-големи числа. По другите два критерия, които са по-важни, поне според мен. Втория критерий е свързан с увеличаване изкуството на съдържанието, scaled content. Съответно, пишем съдържание, което не е полезно за потребителя, а с цел за търсачките. Съответно, тази манипулация Google може да я прихване, защото никой потребител не обича да чете 4000 или 5000 думи за нещо, което е, може да се отговори в 200 или 300. И така нашумялото AI-генерирано съдържание, което доста бизнеси се подведоха, съответно да спестят средства и да увеличат процес по създаване на съдържание. Там са най-много наказаните сайтове. Това е икономическа причината за това действие от Google, тъй като рязко се увеличиха броя страници в Google.
Знаем, че около 100 000 търсения случват в секунда, а Google в рамките на седмица общо взето обхожда целия уеб в цял свят, което е огромен сървърен ресурс. И всъщност, тъй като това е един от най-големите разходи на Google, те така оптимизират и този свой разход. И икономическата причина има вече и своето въздействие в правилата, по които сайтовете трябва да спазват, за да бъде съдържанието, както го казва, полезно за потребителя, което ще му свърши работа според интересите им. Какво значи един сайт да бъде наказан от Google? Дълги години липсваше частта, в която в така наречен инструмент Google Search Console, всеки уебсайт може безплатно да се регистрира, това е инструмент на Google, липсваше така нареченото съобщение, че сайта е наказан. И всъщност сега се възстанови това съобщение и вече доста сайтове получиха такова ръчно наказание. Той е с червен фон, най-горе в самия софтуер, така че много бързо може да се провери дали един уебсайт е наказан. Това означава, че сайта вече не се индексира от Google, не може да се намери. Което означава, че губи бизнеса целият органичен трафик, с това доста е поръчки или някакъв вид действия, които залагат в него. Тези нови правила, които сега Google въвежда и апдейтва всъщност спрямо предходните, по какъв начин се отразяват на вашата дейност в Serpak? Ние се въздържахме дълго време, макар че имахме сериозен натиск от доста клиенти и аз като управител също, тъй като много колеги по света се похвалиха, че са намалили екипите си с контент, с хора, които създават съдържание. Мисля, че в този случай за нас това беше правилно решение да се въздържим, да не бързаме с такива действия, макар че сме изучили в изключително дълбочина AI и не само покрай шума около GPT и OpenAI, а доста преди това, тъй като си имаме и отдел, който се занимава с Research и Development. Не го използваме за генериране на съдържание, но го използваме за автоматизиране на много процеси и задачи, което действително спестява време. Така че при нас отражението е положително, но пък от друга страна това променя и възприятието на бизнеса отново да се върне към реалността и да знае, че съдържанието действително трябва да се създава от експерти за аудиторията, която очаква да прочете такова съдържание. Какви са основните предизвикателства пред дигиталните маркетолози в момента и в тази среда, която очертахме? Две са основните предизвикателства. Едното, което вече го говорим няколко пъти по темите с апдейта на Google, е свързано с AI. По-скоро второто е свързано с данните, липсата на данни или некоректното отчитане на данни. Това е сериозен глобален проблем. 2026 година се очаква, че в дигиталната реклама разходите за такава ще достигнат около 700 милиарда долара, за разлика, нали, от други канали, като традиционната. Дигиталната реклама обаче има един основен недостатък, че платформите, които отчитат този трафик, дават различни данни. И бизнеса трябва да гледа няколко прозореца, браузър таба, да се опита да обедини данните като, да кажем, собственик на бизнес или маркетолог. И той, докато осъзнае всичките тези данни, то вече е късно и най-сериозният проблем е, че те не са абсолютно верни. Много често бизнесите отчитат примерно 100 поръчки, Google отчита 80, Facebook 50 и всъщност 30 поръчки ги няма. Всеки дърпа, нали, малко към себе си, всяка платформа. Това ни провокира и нас да създадем нашия стартъп, който обединява всички данни и ги обработва с трансформ модели на машин лърнинг, които съответно правят данните така, че да бъдат реални и близко до бизнеса, свързайки се и с магазина, за да можем да отчетем и този факт, реалната стойност. Осъзнават ли българските бизнеси нуждата от такъв софтуер? Да, в момента в Тракия ние имаме над 500 записали се, макар че още не сме го обявили публично. Интересът е голям, а не само български, тъй като той е универсален и всъщност по-голямата маса от клиенти са ни, които имат интерес за него, са в щатите, но все още не сме пускали нито реклама, нито сме анонсирали. Така че интересът е огромен, тъй като ти виждаш реалната стойност на бизнеса си и виждаш прогнозата за бизнеса си, което също е много важно, защото е свързано с наличности, какви продукти следва да се закупят предварително, за да може и после да се продадат. Благоприятна ли е предприемаческата среда в областта на дигиталния маркетинг у нас? Мисля, че да. Последните години наблюдавам и в компанията, с която правим SEO, както и в стартъпа, наблюдаваме тенденция, в която така бизнесите много добре осъзнават, говоря корпоративните и онлайн магазините, осъзнават нуждата от експерти, не само на базата на някой ми каза, че този е добър или трябва да работиш с този, в кавички, разбира се.
Така че това осъзнаване, разбира се, е наложено от пазара, защото конкуренцията се е по-голяма. Имаме много трансграничен бизнес, съответно много от бизнеси и онлайн магазин от Централна Европа влизат в България. И нуждата на българския бизнес е той съответно да се конкурира с тях с най-доброто, което разполага на пазара. Така че общата оценка е положителна и благоприятно е и съответно доста действия, които предприехме в българската e-commerce асоциация, които спомагат и облегчават онлайн търговците. Така че мисля, че тази екосистема се развива доста добре и доста положително. Наближава началото на активния туристически сезон у нас. Да поговорим малко за дигиталното присъствие на българските туристически бизнеси. Каква е ползата от развиването на успешно онлайн присъствие за тези бизнеси? Изключително важно е, ако говорим за по-традиционни бизнеси тип хотелиерство. Там, разбира се, имаме един много важен фактор, именно платформите, в които се правят резервации и най-популярните такива, всички ги знаем. Но от друга страна, подготовката е трябвало да започне, поне при нас с проектите, с които работим специално за сезона на лятото и морските курорти. Започна подготовката миналата есен. Тъй като всяко действие трябва да бъде планирано добре, има туристи, които планират с няколко месеца предварително тяхните почивки. Вече е сравнително лесно дигитално ти да го предвидиш, да си планираш, има и календари, които може лесно да те опътят. Тук подготовката най-вече е свързана с това на кой ще говорим, на какъв език ще му говорим, какви са неговите нужди и да знаем пък изходните данни, пак опираме до тях, какво се е случило в миналото, не само при нас, а изобщо в тази локация. Така че познаването на бизнеса е на първо място и предаването към дигиталните агенции е много важно, за да могат те да персонализират това, рекламата към кой да се показва и как да му говорят. Ако липсва тази персонализация, са очакванията в потребителя и възприятието е, че това е поредната реклама, която ни засипва. А кои са подходящите канали за българските туристически бизнеси и трябва ли да бъдат навсякъде в онлайн пространството? Възможностите на българския бизнес са много, а и не само. Освен големите резервационни платформи, които са задължителни, няма как да се избегне. Просто такива са дните и те имат изключително важен и голям дял. Имаме органичен трафик, което е SEO, имаме Google Maps, което всъщност е Google Business Profile. Там има вече директна възможност не да се резервира през Google Maps в някои от резервационните платформи, директно в резервационната платформа на сайта. И най-хубавото е, че български софтуерни компании са направили това решение, което адмирация към тях, дълги години липсваше. Също така социалните мрежи не трябва да се пренебрегват. Имейл маркетинга работи изключително добре в този бранш. Нали, това са потребители, които са лоялни към даден бранд и съответно може да се очаква и да се таргетират пак по подходящия персонален начин. Като персонален начин не е да се обърнем по малко име към някой, а според нуждите му, според сезонността, според историята му, просто трябва да се положат повече персонални грижи към тях. Разбира се, има и реклами в Google, и ремаркетинг, много канали има, но всичко това в комбинации винаги работи най-добре, защото има една синергия между каналите и при разумно управление води до най-добри резултати. Може ли всичко това да се случва с минимален или дори никакъв бюджет? Абсолютно. Когато говорим без разход за реклама в Meta, Facebook, Instagram и към Google Ads. Всичко останало е прозрачно. Цялата документация на всяка една платформа си има описана. Има доста групи, сайтове, които пишат по темата, форуми и така нататък. Всичко е въпрос на желание. Дали ще централизираме целият маркетинг в дадена компания или ще аутсорсваме към други агенции. Така че е въпрос на ресурс на бизнеса. По принцип най-добрата комбинация от опита ни е да се използват агенции за консултации и всичко останало да се произвежда вътрешно в компанията, но е възможен и пълен аутсорсинг. Как могат да се използват генерираните от трафика на потребителите данни за подобряване на дигиталното присъствие? По много начини. Ние това доста добре го засягаме в нашия стартъп. Именно историческите данни, но не само. Трябва да се има предвид и макро- и микроикономическите данни. Пазара може да расте с 20%, но пък бизнеса да расте с 10% и да се заблуждаваме, че всъщност той расте, но той не расте. Така че е много добре да знаем и какво се случва и от икономическа гледна точка. Също така може да предвиждаме на базата на прогнозите за времето спрямо исторически данни от прогнозите за времето. Това също е важно. Данните ни позволяват ние да правим прогнози и модели на прогнози, които с AI също може много да помогне по тази част,
които съответно да разбираме по-лесно и да взимаме по-бързо действия, а не да се лутаме в 20-та в браузъра и да се опитваме да разберем какво се случва с бизнеса ни. А как могат бизнесите да се открият в огромния шум от информация, който присъства в дигиталното пространство? Как да намерим формулата, така че нашия бизнес да изпъкне? Винаги съветваме и подхода е персонализацията. Ако нямаме личен подход към всеки един клиент, независимо дали ще е онлайн магазин, дали ще бъде туристически портал или хотел, тази персонализация играе изключително важна роля, защото вече сме наситени от реклама. Всеки ни предлага нещо навсякъде. Всеки ни следи данните. И всъщност разликата правят тези, които не се обръщат по-персонализирано, по-сегментирано към аудиторията си. Така че това е най-важната стъпка, според мен. Много благодаря, Никола, за краткото представяне на предстоящото събитие. Предстоящата много важна международна конференция, която ще се проведе на 18-19 април тук в България, ще събере топ експерти в областта на дигиталния маркетинг, електронната търговия, SEO, конференцията SERPConf 2024. Ще се радваме да се срещнем и с част от тях, когато дойдат тук. Много благодаря за това. И аз благодаря за поканата.